пролетната ми градинка, която процъфтя. Момената ми сълза. Се опитвам да се оттърва, защото ми зазема място за краставички. Да ви подобни. Оранжевите ми лалета полупрецъфтели. Цвет. Праскова. Ето едно лале с бяла околошка. Ето кралско сино ли какво беше. Прецъфтяло. Миналата година не съм ги вадил и като че ли са по-добре. Може би и тази ще се позволя да не ги извадя. Ами те така. Чао.